Добро утро с новините в 7. Днес отбелязваме Денят на народните будители. Заради пандемията, тържествените събития и инициативите в страната ще са кратки. В повечето случаи на открито и при спазване на противоепидемичните мерки. В София ще се състои традиционната церемония по издигане на националния флаг пред сградата на президентството. В 9 часа държавният глава и върховен главнокомандващ на въоръжените сили ще приеме строя на националната гвардейска част. По-късно ще се проведе и церемония по връчването на почетния знак на държавния глава, с който ще бъдат наградени изтъкнати български учени и читалищни дейци. 7 области вече са в тъмно-червената зона по нива на заболеваемост от коронавирус. От вчера и Кюстендил е с критичните над 1000 заразени на 100 000 души. Според 14-дневната карта на страната, единствено Смолян и Кърджали все още не са в червено. Над 99 700 са вече активните случаи на COVID в страната. 1457 са новозаразените, или това са 8,6% от направените близо 17 000 теста. 332 пациенти с COVID-19 са приети в болница в неделя. 92% от тях не са вакцинирани. Общият брой на хоспитализираните достигна почти 8 000 души, като 680 са в интензивни отделения. 81 души са починали. Над 92% от тях не са били вакцинирани. 600 души са посочени като излекувани. Поставените дози ваксина в неделя са близо 5000. Днес трябва да стане ясно кой ще достави щадящите бързи антигенни тестове, с които при съгласие на родителите, децата от първи до четвърти клас ще могат да се върнат в училище. 9-членна комисия трябва да представи на здравния министър доклад за класирането на участниците, след което ще бъдат сключени и договорите. 28 фирми участват в надпреварата за обществената поръчка. Водещ критерий за избора на доставчик ще бъде най-ниската предложена единична цена на тест и най-кратък срок за доставка. Правителството отпусна 13 милиона лева осигуряването на 400 000 теста, които трябва да бъдат доставени до 3 дни след сключване на договора. Те ще стигнат за изследване на децата за месец. Министерството на здравеопазването може да сключи договор с повече от една фирма, за да подсигури необходимите консумативи. От света Зоран Заев подаде оставка. Премиерът на Република Северна Македония се оттегля от поста си, след като неговата партия загуби местните избори в редица градове. Оглавяваният от него Социал-демократически съюз губи кметските места в Скопие, Охрид и Битоля. На пресконференция Заев обяви, че поема пълната отговорност за провала на СДСМ и подава оставка. Според него няма нужда от предсрочни парламентарни избори, тъй като законът позволява управляващата коалиция да издигне нов кандидат, който да направи опит да сформира правителство. Лидерът на опозиционната ВМРО ДПМН Християн Мицкоски обаче настоя за предсрочен вот. Зоран Заев управлява Република Северна Македония от 2017 година, а преди година спечели изборите с крехко мнозинство. Най-малко 17 души пострадаха при катастрофа между два влака в английския град Солсбъри. Инцидентът е станал снощи. При преминаването през тунел, единият влак дерайлира заради предмет на релсите. Идващият след него влак пък не успял да спре заради технически проблем. Един от машинистите е бил блокиран в кабината си и се е наложило да бъде ваден от пожарникари. Движението временно беше спряно. Един човек загина при падане на кабинков лифт в Чехия. Инцидентът е станал в северната част на страната. Жертвата е служител, който се е возил сам в кабинката. В следващата са се возили други 15 души, които не са пострадали. Това е най-старият кабинков лифт в Чехия, построен е през 1933 година. Днес е трябвало да бъде спрян за двуседмична профилактика.
Неизвестно каква е причината за трагичния инцидент. Отново у нас вече можете да закупите билет в метрото с банкова карта, независимо каква е тя. Това съобщават от Центъра за градска мобилност. 16 метростанции са оборудвани с устройства четец, чрез които ще се заплаща стойността на билет от 1,60 за пътуване. Плащането е безконтактно. Ако в рамките на деня пътувате повече от 3 пъти, включително и с комбинация на наземен транспорт, системата автоматично ще таксува цената на дневната карта от 4 лева, независимо от това колко пъти сте използвали обществения транспорт. Единственото условие е през целия ден да се използва една и съща банкова карта. Контролорите ще бъдат оборудвани също с четци, за да проверят дали дадена карта има валидация на плащане. Останете, денят започва и Христина Христова. Следващите новини са в 8.